то по-скоро беше на Струма проблема. Нали? Там виждаш, че Струма е страшно замърсена и въобще не се очаква, че от тази прекрасна малка рекичка е това замърсяване. Почнахме да, така, да ходим да, и да си помисли, и си мислехме, че ще изчистиме Струма. Че ще съберем там някакъв отпадък и ще се приберем и точка. Поделям идеята, че ако ние не дадем някакъв личен пример, няма как да чакаме някой друг да промени нещо. Моята причина да дойда днес е, че първо, където и да отидеш, ако почистиш, би било нещо супер полезно и ползотворно. Второ, че Струма всъщност е река и от моето детство. Искам да си върна Струма, каквато беше. Винаги съм се чудил дали е хубаво, че събираме толкова много отпадъци или това говори, че всъщност нещата не се променят. Според мен хубавото е в краткосрочен план, че се говори по темата. Вече в дългосрочен план всеки от нас трябва да си вземе поука, дали искаме да продължаваме да живеем в мръсен свят и поне нашето малко така дворче да си го подредим. Трябва от самия начин на мисли на хората да се промени, защото това нещо малко по-надолу по реката го пият техните деца. Хората, докато разбере, че не сме дошли тук се правим интересни, да спрем някакви пиари, а наистина да с общи усилия да се подпомагаме и да върнем естествения вид на реката. Абе, ще стане, не може да не стане. Така. Не виждам причина да не стане.